Цветята се радват докато цъфтят. Те не се тревожат дали утре ще има буря, не се сравняват с другите, просто растат и дават най-доброто от себе си. А ние често забравяме да се грижим за себе си, докато гоним резултати, пари, признание. Истината е проста. Ако не подхранваш себе си, няма как да цъфтиш. Затова избирам да бъда осъзнат, да се грижа за тялото си, да му давам това, от което има нужда. Продуктите на Aquasource са част от този избор. Подкрепа за здравето, енергията и баланс ме. Защото когато ти си добре, живота ти започва да се разгръща като цвете. Въпросът е, грижиш ли се за себе си, докато цъфтиш? Цветята се радват докато цъфтят. Те не се тревожат дали утре ще има буря, не се сравняват с другите, просто растат и дават най-доброто от себе си. А ние често забравяме да се грижим за себе си, докато гоним резултати, пари, признание. Истината е проста. Ако не подхранваш себе си, няма как да цъфтиш. Затова избирам да бъда осъзнат, да се грижа за тялото си, да му давам това, от което има нужда. Продуктите на Aquasource са част от този избор. Подкрепа за здравето, енергията и баланс ме. Защото когато ти си добре, живота ти започва да се разгръща като цвете. Въпросът е, грижиш ли се за себе си, докато цъфтиш?